за 2 милиона. Той си е номер 1 в района. До него е жена му, неговата корона. Абе всичко му е първа мода. Семейството му е най-голямата награда. В Холандия и България го знаят. Младен боса, всички го уважават. Работи здраво от сутрин до вечер, с чести труд печели успех. Всеки ден върви напред, никога не спира за момент. Подава ръка на приятел в беда, усмивката му носи добрина. Където мине, хората казва, това е човек с голямо сърце. Домът му е пълен с любов, жена и деца са неговият живот. С уважение гледа всеки човек, за това е обичан навред. Не завижда, не говори празни думи, с труда си сбъдва своите мечти. Винаги с гордо вдигната глава, такъв човек се помни на века. Абе всичко му е първа мода, къща построи за 2 милиона. Той си е номер 1 в района. До него е жена му, неговата корона. Абе всичко му е първа мода. Семейството му е най-голямата награда. В Холандия и България го знаят. Младен боса, всички го уважават. Айде! Този кючек е за младен